Наистина има много повели. Едно от тях е, че това, което се прави, че ние го правим за здраве. Аз принасям деца, вярвам, че това го правя за здравето на децата, които принасям, както и да наричат, че езически ритуал, той върви ръка за ръка с християнството още от време оно. Няма да го забравя един случай. Започвам да играя, взимам иконата и започвам да играя. Имам около, да кажем, 2-3 минути, които играя с иконата, минавам през огъня, след това оставям. В момента, който оставих иконата, все едно нещо ме облъсна, тръгнах да влизам и все едно не бях влизал никога в жертва. Но и при такъв шум, при такова тълпа и хора, виждате сами, че не всеки път човек може да се концентрира и да остане сам с мислите си, за да го направи това нещо и да влезе. Опитваме се да го съхраняваме, колкото и да е трудно, колкото и да сме малко вече, тъй като не сме доста малко. Опитваме се да го съхраняваме за поколенията на България, защото спрем ли ние тези, които танцуваме в момента, просто обичай и ритуал изчезва. Това е българска традиция, която трябва да се пази, трябва да се съхранява. Каквото и да правим, надявам се след нас да има и хора, които да продължат. Защото ако се откажем и ние тези, които играем, просто няма смисъл. Една по една, бита и традициите на българина се отиват.